Би трябвало вече да се чуваме. Да. Здраво. Чудесно. И аз те чувам. Супер. Да виждам, че си в офиса, май. Да, привет и на тебе ми. Постепенно, малко по малко се връщаме към нормалния начин на работа. На хората им залипсва офиса, залипсваха им колегите, така че от тази седмица и може би от следващата вече малко по-сериозно ще се завръщаме в офиса. Не работи ли по-добре от къщи? Питам, защото при нас така се оказа. Трудно е да ти кажа. За някои неща работиш по-добре от къщи, когато ти трябва така концентрация, за други неща, за които си трябва контрол и дори и групова работа, много по-добре да е наживо. Супер. Добре, благодаря за идеята да си говорим. Много се радвам. Макар че разбрах, че имате нов офис, щях да дойда да ви видя и без това някой ден на новия офис. Но пък сега може би дистанционно да го направим първо, да видим какво се случва. Супер. Така, първото нещо, което много ме вълнува е как се промениха плановете за 2020, защото предполагам никой не е предвиждал подобно начало на годината и подобни събития, каквито се случват. Нали? В смисъл това как се отрази върху плановете. Със сигурност може би са били малко по-различни от сега. Да. И ние започнахме годината естествено с така големи амбиции на база и на ръста, който имахме от миналите години. Така че се наложи доста бързо да ги ревизираме. Като за Q2 ревизията е някъде с около 50% надолу от това, което си бяхме сложили като таргет. За сега по-далечно таргетиране не сме правили от Q2. Ще видим как вървят нещата и ще направим така флексибъл целеполагане за втората половина на годината. Но със сигурност спада беше нещо, което не бяхме очаквали. Ти също следиш и на пазара какво се случва. Така специфичният момент на тая криза е, че тя идва с една огромна доза неизвестност. И това предизвиква и до голяма част предизвиква и емоционални реакции в хората. До толкова, че реално се взимат решения още преди да има някакви фундаменти, които да ги подкрепят. И затова и рязкия спад на всички капиталови пазари беше буквално от днес за утре. На борсата беше така падащ камък, нож, сабя, както искаш да го наречеш. Естествено, peer-to-peer лендинга не остана изолиран от това нещо. За радост, последните една-две седмици виждаме, че кривата така почва да се изравнява и нещата да се нормализират, но логично прогнозите за нашия ръст трябваше да се ревизират в следващите месеци с 50% надолу. Тоест ревизирали ли сте ръста с 50% надолу, но все още е ръст? Очакваме ръст, да. Продължаваме да имаме регистрации. Продължаваме да привличаме нови депозити, така че продължаваме да си гоним ръста, да. Окей, това е хубаво звучи. Да питам, понеже каза регистрации, знам, че има почти 20 000 регистрирани инвеститора. Имаше един така въпрос, колко от тях реално са активните инвеститори? Тоест, регистрациите са едно, но реалната активно инвестиране е малко по-различно. Имате ли такава бройка или тая бройка е само за тези активни инвеститори? Защото пише регистрирани. Те на всички платформи това пишат, аз за това питам, нали? Тук абсолютно разбирам въпроса, само че той не е еднозначен. Защото активен инвеститор днеска може да спре да бъде или обратното. Ние имаме една така доста дълга разписана потребителска пътека, която реално те превежда от регистрацията в платформата през верификация, през първи депозит, през последващ депозит, през следващи действия. И това е потребителска пътека, която в общия случай тя е дълга от по няколко месеца. Тоест ние като имаме нови регистрации този месец от примерно 1000 бройки, те по тази трактовка те не биха били активни инвеститори, но реално те са много в началото на потребителската пътека,
за да можеш да кажеш дали ще бъдат такива или няма да бъдат такива. Така че, за да мога да дам точна бройка за това колко са активните инвеститори, ние трябва да спрем всички активности, да видим какво те се казват, ние ги наричаме реколти, колко от тях ще озреят и до каква степен, за да мога да ти дам точен отговор на това нещо. Но по принцип потребителската пътека, тя така е сетната, че ако всички минат през нея, би трябвало активацията да е някъде на 80% в края. Окей. Тоест няма ситуация, в която един инвеститор спира да бъде броен като инвеститор на платформата, т.е. той се регистрира и оттам нататък остава инвеститор винаги. Нямате някаква, процедура по отсяване на тези неща. Не, че е толкова важно, просто ми е интересно. Зависи пак с каква цел. Значи цел на рекламните кампании и на промоционалните кампании естествено имаме. Имаме хора, които влизат в различни бъкети, не е инвестирал от 6 месеца, не е инвестирал или пак не е инвестирал и не е депозирал с различни неща. Т.е. той може да е направил голям депозит и да си ги държи тези средства. В зависимост от потребителското поведение имаме много различни кампании и активности, които правим за тези хора. Затова и не е много коректно да се гледат просто на активни и неактивни, защото те са на много различни етапи в своя живот на платформата. Супер. Добре. Интересуваме нещо друго също важно. Колко голям е в момента екипа на Юго и какви са плановете за развитие? Тоест, набирате ли хора, какви хора набирате, какви търсите или по-скоро ви сивате? Защото знам примерно, че Mintos направиха една много сериозна експансия и след което се наложи в рамките на 6 месеца да уволнят хората, които бяха наели, тъй като тотално промениха начина си на стратегията си за годината. Как е при вас? По-голям екипа най-вече? Да, доста тези новини, които дойдоха оттам, бяха доста притеснителни. В нашия случай ние сме го карали винаги доста по-лин. Нашия core екип е от 20 човека в момента, като тук е важно да се направи уточнението, че както ти знаеш, ние сме част от една по-голяма холдингова структура и имаме възможност някои функции да ползваме ресурси реално от нашата компания майка. Такива биха били, например, HR management, някои специфични анализи, за които нямаме ноу-хау вътре, някои по-специфични юридически услуги, за които отново не сме взели ресурс, защото не можем да го уплътним на 100%. Така че реално човешкият ресурс, който работи по Юво е по-голям от тези 20 човека. Но в същото време, понеже е флексибъл, няма и не ни се налага да правим някакви съкращения в момента, предвид ситуацията, която се случва. Трябва да се има предвид, че тя дори все още не се е отразила в приходите на компанията. Това ще дойде може би с леко закъснение в следващите месеци. Все пак ние трябваше да сме сейф и така една идея малко по-консервативни. За момента има hiring freeze при нас, който най-вероятно ще продължи и за май месец, като ще видим как излизаме постепенно от как се движи кривата и с регистрациите и с депозитите на нови суми. Ще преценим колко дълго да продължи. За сега най-вероятно ще продължи през май месец. Окей, хубаво. Много ми хареса това, че карате по-консервативно. Много ми хареса и това, че ползвате shared сервис на практика, т.е. нещата, които могат да бъдат вършени за групата и имате така сериозната подкрепа на групата. Тъй като едно от най-важните неща за инвеститорите, освен оцеляването и доброто положение на оригинаторите и това на самата платформа, не съм гледал за тази година, те вероятно не са излезли резултатите, но преди бяхте на загуба и тя така нормално беше да се задълбочава. Естествено, в фазата, в която се намира, тя е напълно разбираема. Въпросът е с какъв финансов ресурс разполага самата платформа и имате ли пълната подкрепа на MFG. Тоест, ако нещата не вървят както трябва, ако приходите намалят малко, ако печалбата все още липсва или не знам имате ли планове за печалба, това също е интересно, колко време бихте могли да издържите, т.е. burn rate ви какъв е горе-долу?
Да, абсолютно логичен въпрос. На най-основният ти въпрос, дали имаме подкрепата на нашите акционери, естествено няма Финансово. Да. Това беше най-важното, да. Иначе знам, че имате, този личи и това е прекрасно. Включително. Значи да тръгнем малко по-назад. Ние реално като проект започнахме леко да обръщаме тренда още през миналата година, така че реално, въпреки че все още сме на загуба за миналата година, говоря за 2019, загубата, въпреки че нали, и разходите и приходната част се увеличават чувствително, най-вече разходите за маркетинг и за нови разработки, загубата практически е същата, каквато беше през предишната година на фона на по-големия оборот. Таргета за тази година беше към края вече да сме на печалба. Той, разбира се, леко ще бъде ревизиран, но това все още е в процес на анализ. По-важен въпрос за инвеститорите очевидно е как сме финансирани, имаме ли проблеми да финансираме дейността си. Не, при нас финансирането се договаря с акционерния борд година за година. Финансирането за 2020 година си е гласувано и разпределено и бюджетирано, така че в момента нямаме абсолютно никакъв проблем да си посрещаме разходите. И нямаме абсолютно никакви индикации това да има някаква промяна в тази позиция и за след 2020 година. Предвид, че проекта, пак с изключение на тези 2 месеца, които всички виждаме, че са доста така извън нормалната крива, извън това проектът се развива доста добре. Също е важно, между другото, и тук един много интересен момент е това, че при обявяването на извънредното положение, нали, реакцията на всички беше immediate cost cutting. Ние също направихме такова нещо, съкратихме доста голяма част от практически дори на 100% маркетинговия разход, който влагахме допреди това, плюс още някои нестратегически такива харчове, които имаме и които можеха да се спестят. И реално, всъщност, април месец излиза такъв, че ние ще сме на самоиздръжка без изобщо да ползваме финансирането, което ни беше разпределено от нашите инвеститори. Това е по-скоро такъв частен случай на ситуацията, в която се оказахме, защото, пак казвам, нашите приходи все още не са повлияни от кризата. Същевременно пък разходите ги намалихме много рязко през април месец, така че ние дори исторически този месец с това, че сме реално на съвсем лека печалба. Разбира се, нали, това постепенно ще се поизглажда в следващите месеци, но като цяло финансово компанията е в добро здраве и нямаме там притеснение. Супер. Защото това е едно от важните неща, нали? Съществуването на платформата е най-малкото задължително, за да бъде удобно на инвеститорите да получават и приходи, да работят спокойно и да инвестират. Добре, един друг въпрос, пак е свързан с последните новини, които научавам от другите платформи, като Mintos, Peerberry, Debitum. Те са решили да се лицензират като инвестиционен посредник в Латвия. Знам, че в Естония. Не знам там има ли такова законодателство в Латвия, няма ли. Не съм сигурен, че ще следиш отдавна регулациите и законодателство, така че можеш да кажеш, нали, имате ли някакви планове да се лицензирате по някакъв начин, да бъдете регулирани доброволно като инвестиционен посредник, който предоставя инвестиционни услуги. Знам, че сте лицензирани като кредитен посредник, но това по никакъв начин не помага на инвеститорите всъщност. То е друга дейност, нали, която правите. Имате ли някакви планове в тази област? Изобщо в Естония има ли някакво такова законодателство или все още няма? Чакате европейското, което не знам кога ще го дочакаме. Законодателство за инвестиционни посредници има във всяка държава в Европа. Естествено, включително и в Естония. Ние сме гледали към този лиценз, но всъщност при нас фокусът е към един друг пък лиценз, който може би не се коментира толкова. Това е така нареченият e-money лиценз. Да. И предвид, нали, стратегическата посока, на която сме тръгнали, по-скоро той ни е на дневен ред. В момента се коментира тук сред нашия борд
под каква форма точно да го атакуваме. Ние имаме възможност да си партнираме с сестринска наша компания, която вече го придоби през миналата година. Това е един от хоризонтите, които оглеждаме, дали да бъде чрез някакво партньорство, което по някакъв начин да екстендне този лиценз и към Юво. Това е Access Finance ли? Не, казва се EPS, Electronic Payment, Easy Payment Services. Easy Payment Services се казва. Окей. Едното авеню, така, което разглеждаме, този лиценз да се екстендне чрез някакъв joint venture и към нас и съответно да влезем с всичките му условия и позитиви да влезем под него. Другия вариант е дали ние да не го атакуваме по-отделно. Като това ще се вземе като решение в близките, може би максимум месец и половина. И това е посоката, която ние сме разглеждали в момента. Причината е всъщност стратегическа, реално новите продукти, които предвиждаме да развиваме в Юво от тук нататък от една страна, както и различни партньорства, които в момента работим с най-различни услуги не само на българския, но и на европейския пазар. И както изглеждат в момента нещата и както се формират, този лиценз би ни бил малко по-полезен от инвестиционния посредник. Тоест Electronic Money Institution лиценз. EMI. Да, като това, не знам дали си запознат детайли, но това дава възможност реално да държиш клиентски средства в техни индивидуални IBAN-и, които ти да им издаваш и съответно, нали, всичките протекции, които проистичат от това нещо, също са на лице. Така че предполагам, че те инвеститорите основно това би ги интересува в този случай. Да, това също е заложено там. Лиценза като инвестиционен посредник сме го гледали също с перспектива за различни други услуги, които си мислихме да предлагаме, но може би той ще е на следващ етап в развитието. Десно. Само да съм сигурен, за да го обобщим това за всички, да го разберат правилно. Аз мисля, че го разбирам, но все пак е добре ти да го потвърдиш. Electronic Money Institution лиценза дава гаранция, че парите, които са неинвестирани в акаунтите на хората, на инвеститорите, реално са налични по сметките и те не се ползват от Юво да се покрива разходите. Точно така. Абсолютно точно. Тоест гарантира сегрегацията, че има направено абсолютно отделение на клиентските пари, но тези, които са в наличност, нали? И парите, които са оперативни пари за самата платформа. Да, наред са още други удобства, но това е една от съществените моменти тук. Да разберем ли, че скоро ще имаме IBAN след този. Добре, не скоро. Плановете са да има инвеститорски IBAN. Окей. Добре, чудесно. И после изведнъж ще може да заложим инвестиционния си портфейл и да получим кредитна карта от Access Finance, които да ни дадат някакъв кредит, който е базиран върху нашите пари, които са инвестирани в Юво. Да? Ако искаш, може един брейнсторминг да си направим после за идеята. Добре, с удоволствие. Това ми дойде в момента, да. Просто се опитвам да... Както виждаш, възможностите за синергии са много големи. Дори ако търсиш някакъв хинт, гледай към дружества извън нашата група, които имат така сериозен интерес към партньорство. Добре. Мисля, че едно дружество знам. От тези. Добре, хубаво, няма да влизаме. Вероятно това все още не иска да го обявявате. Не искам да крънкам за неща, които не искаш да споменеш в момента. Най-вероятно това са планове, които са си вътрешни и не е редно да се споменават публично, пък това ще го пуснем публично. Едно към едно. Така че задържаме до тук. Това беше хубаво. Така, най-любимото ми нещо. За мен най-ценното в Юво са оригинаторите от групата на MFG. 90% от средствата моите лични са инвестирани в оригинатори от MFG групата и най-много ме интересува тяхното добро финансово състояние. Общо взето аз ги следя доста отдавна. Наистина имам, може би, огромно доверие, бих казал. Аз трудно се доверявам на нещо, но в този случай така смятам, че не бъркам много. Но ме интересува дали знаеш, разбира се, защото това вече не е работа на Юво, но все пак
предвид, че са от вашата група, не ви питам за останалите, защото останалите могат да ви кажат всичко. Дали при тях има промени в рисковия модел т.е. оценката на риска при кредитиране, в таргетите при кредитиране, изобщо в начина на отпускане на нови кредити, начина на събиране на стари и дали са достатъчно резервирани. Особено много ме интересува, ако знаеш, за iCredit в Румъния. Как са нещата? Защото къщи и стените помагат, но в Румъния не знаем какво се случва. Да, значи, както това е валидно за повечето компании, но и реакцията на нашите сестрински, така наречени оригинатори, моментално беше да се ограничи до минимум новоотпускането на кредити и основно ресурса да се вложи в колекшн на старите такива. Нали, това са действия, които се взеха моментално още там средата на март месец, когато се обяви извънредното положение. От тогава мина вече месец и половина и така имахме възможност да разгледаме и да видим как се държат реално кредитополучателите в тази ситуация. Както виждаш и както знаеш, портфела на платформата от MFG е ритейл кредитиране, няма МСП-та там. И като цяло виждаме, че физическите лица поне колекшъна от тях е така чувствително по-добър в условията на тази криза, в която сме всички. Така че колекшъна е добър, дори на моменти над очакванията от това, което се беше заложило като ревизирани таргети, когато така се беше въведено извънредното положение. Така че в момента еволюцията на нещата дори са към в последните дни, вече са и към леко отваряне на самото кредитиране и отново на гонене на разширяване на портфейла. Има си всичките предпоставки за това нещо, т.е. нужната ликвидност естествено, за да се отпускат парите. Също така достатъчно добрия колекшън, който се вижда в последния един месец вече. И това, което виждаме като клиентско поведение, защото знаеш, че модела и това важи и за iCredit Румъния и за EasyCredit, има така много близък контакт с клиента. Макар и нали, сега да не е много модерно да имаш близък контакт с когото и да било, нали, контактът е личен и сигналите са окей от гледна точка на това, че клиентът е дисциплиниран и постепенно ще очакваме леко по леко да се отваря ножицата през близките месеци. Изглежда, че този шок първоначалния, който реално всички изживяха с това, че не знаят какво следва, той се отрази естествено на затягане на мерките, но в момента лека ще се поотпускат. Така че сигналите са добри за MFG оригинаторите. Супер, добре. Това много ме радва и нещо, което малко в стил брейнсторминг пак, но понеже мен много би ми се искало да го видя като инвеститор, не може да ни го предложа, защото според мен е реализуемо. Мисли ли сте да предложите групова гаранция на оригинаторите от MFG? Те така от една и съща група, но все пак това било едно допълнителна, как да кажа, реашуранс, застраховка на инвеститора, че всъщност не стои само един оригинатор, който е в дадената страна, примерно, а стои цялата група за него. Това е много хубав въпрос и се радвам, че го задаваш, защото явно това е пропуск от наша страна. Тази гаранция има, тя съществува. Именно, да. Не е комуникирана правилно и това е нещо, което ще фикснем. Тук и то е по-генерален въпрос. Това важи за абсолютно всички компании, оригинатори, с които ние влизаме в договорни отношения. Ако те имат компания майка или група, абсолютно задължително в договора с тях включваме солидарна отговорност на компанията майка към съответно потенциални задължения на кредитния оригинатор. Това важи за всеки оригинатор, който има изобщо компания майка, така че трябва да го направим по-видимо, за да стане ясно на нашите инвеститори. Но за това въпрос за MFG това важи също на 100%. Тази гаранция има.
и не би трябвало от тази гледна точка да има притеснение. Окей, добре. Два проблемни ординатора напоследък. BBG и KFP. Какво се случи с тях и има ли индикации за някакви други проблеми? Това се случи с BBG, май умря човека. То се оказа, че не е оригинатор, а човек. И не знам дали е умрял, но нещо се разболя. Да, неприятен инцидент там предизвика, така стартира ситуацията до такава степен, че той като главно движещо лице на бизнеса с неговата невъзможност да оперира създаде сериозни проблеми. Това пък тогава съвпадна с един такъв сериозен удар от регулаторите върху цялата индустрия в Грузия за кредитиране. Там какво се случва? Ние сме в контакт имаме наета наша си кантора, естествено, с която си работим, естонска, още от самото основание на компанията, но също така работим вече от няколко месеца и с грузинска кантора по подготвяне на искова молба, която да започне да ликвидира техните активи и по реално удовлетворяване на претенциите, които имаме към BBG. Това нещо вече е задвижено, изпратено, отнема обаче малко повече време, отколкото ни се иска, заради така невъзможността практическата съдилищата да работят през последния месец и половина. Това конкретно за Грузия е валидно, така че там ще очакваме апдейт по това как се развива вече последствията от тази искова молба. Надявам се в близките 1-2 седмици и апдейт, който естествено ще споделим с нашите инвеститори. По въпроса за KFP, това е ситуация, която също следим през последните 2-3 седмици. Аз споменах преди малко, че така като правило виждаме, че компаниите, които кредитират на бизнеси, кредитират малки и средни предприятия, в момента са по-сериозно така засегнати от кризата. Затова има най-различни обяснения. Едното от тях е очевидно, че разходите на всеки се суспендират докато тече извънредното положение, оттам се вдига и междуфирмената задлъжнялост. KFP започнаха да изпитват такива ликвидни проблеми и ние веднага реагирахме, като спряхме нови инвестиции към тях на платформата и коментирахме така доста надълго и на широко с менеджмента какви ще са вариантите за излизане от тази ситуация. Гледахме към регулациите в Полша, това, което предстои там. За радост все още няма такъв тежък мораториум, какъвто има, например, в някои други държави. Румъния е една такава, макар и под условия там до голяма степен компании могат да отлагат плащания за дори до 6 до 9 месеца. За сега поне в Полша такова нещо не се вижда. Договорката, до която достигнахме в момента с KFP, ние изпратихме, мисля, че вчера и на нашите инвеститори да се запознаят с нея, е една 3-месечна кредитна ваканция на самата главница по кредитите, които са качени на платформата, която ще им позволи да не активират buyback гаранции за кредити, които в момента не получават абсолютно никакви плащания, докато тече извънредното положение. И също така ще им позволи да плащат единствено лихва за тези кредити през този 3-месечен период. Тоест нашите инвеститори ще продължат да получават лихва по тези кредити, която ще влиза като такса закъснение един вид, защото тя ще е on top на нормалната лихва, която ще си продължи след този 3-месечен период. Това е договорката, до която стигнахме с менеджмента. Имаме и писмено вече разписан анекс за това с президента на техния борд на директорите и тя влиза в сила практически от вчера. Естествено в този срок ние ще наблюдаваме каква е ситуацията там. Един от въпросите, които беше коментирал и в Facebook преди това, беше как следим какво се случва с оригинаторите. Това е много важен момент. Практически от деня за обявяване на извънредното положение ние сме в
ежедневна връзка за всички от тях. Имаме колове всяка седмица, с някои от тях по 2 пъти на седмица, в която коментираме реално какви мерки те приемат, как виждат ситуацията на пазара, ако щеш дори колко случая заразени имат в държавата, съответно това как мерките се влияят от това нещо. И ние този мониторинг продължаваме да го правим от тук нататък, докато не видим, че тази ситуация започне да се поразхлабва. Най-вероятно поне следващите 2 месеца това нещо няма да се случи. Така че следим ги отблизо и от една страна гледаме естествено да защитаваме на 100% интереса на нашите инвеститори. От друга страна, никой в момента не е за никого няма да е добре, ако тези бизнеси бъдат съвсем пресушени от всякаква ликвидност и съответно не биха могли да си посрещнат задълженията към платформата и бъдеще. Така че апроучът трябва да е балансиран до някаква степен. Да, със сигурност не трябва да се убива един бизнес, който е възможно да се възстанови, но за съжаление много от дългосрочните инвеститори с много големи кавички около дългосрочни и също толкова около инвеститори, в момента в който усетят какъвто и да било риск за парите, са готови да направят всичко с цел да получат максимално бързо парите си обратно, вече да не носят никакъв риск и да бягат от там, където са дошли. Интересно ми е какъв е отлива на инвеститори в този ред на мисли. Има ли хубавото е, че Юло като платформа не е давало обещания, които не може да изпълни, което общо взето намаля броя на теглянията, но има ли много тегляния в момента? В смисъл, кешовия поток от инвеститори и към инвеститори много ли надхвърля тегленията депозити? Предполагам, че ги надхвърля, затова опитвам много ли. Как е там ситуацията в момента? Има ли сте? Със сигурност кешовия поток в момента е последния месец и нещо е негативен. Как да ти го поставя в перспектива? Ориентировачно в последните от началото на извънредното положение, какво са това? 6 седмици, 7, нещо такова. Кеш-аута е бил някъде около 1 милион лева на седмица. Така че и той е кеш-аут, който безпроблемно се изтеглял през платформата. Определено е сериозна сума. Честно казано е очевидно доста повече от това, което някога изобщо сме кеш-аутвали. От друга страна, честно да ти кажа, според мен можеше и да е по-зле. Следейки така официалните статистики от намаляване на активността в Юво спрямо други конкуренти, Mintos, Peerberry, VIAinvest също, виждаме, че като цяло при нас активността намалява, но по-малко от тази на други платформи. Естествено обаче реакцията на инвеститора беше да си изтегли парите, особено в първите седмици на карантината. Последните дни, както казах, нещата вече почва да се нормализира тренда и да постепенно надяваме се и да започне да се обръща. Но за мен пък беше много хубав атестат, че ние успяхме това желание за ликвидност да го посрещнем без никакви такива сериозни закашляния, никакви забавяния в тегленията до сега на инвеститорите. И от гледна точка на оригинаторите също за мен това е много, много важен атестат. Ти сам можеш да си представиш, че имаш бизнес и предполагам и повечето от нашите инвеститори имат или собствен бизнес, или са достатъчно наясно какво значи ликвидност и какво значи working capital и какво значи в един момент, в който ти се каже, има извънредно положение и в един момент пада и търсенето, и предлагането за един твой продукт. И в следващия момент ти се започнат и някакви хора да изтеглят от твоята ликвидност, да трябва ти в рамките на 2 месеца едни 8 милиона да си намалиш ликвидността с тях. Какъв потенциален шок би могло да бъде това за всяко предприятие. И въпреки това ние виждаме, че резултата за сега не е някакъв критичен и смятам, че това беше много важен атестат за това бизнес модел
и всичките рисковата толерантност, която ние прилагаме към нашите оригинатори, с които работим, колко правилна е била. Ще видим, дано да продължи така. За сега сигналите са добри. Това е хубаво, нали? Но аз мисля, че едно от важните неща е тук и самите Юво. Това, което ми харесва в Юво е, че примерно вие не давате обещания, които няма как да изпълните. Защото основните платформи, които гръмнаха, или пък не могат да посрещнат ликвидността, защото има такива, които не са гръмнали, но не могат да посрещнат ликвидност, точно такива, които са казали, ами когато ви потребят парите, ние ще ви ги дадем. Което, нали, за мен е несериозно, нали, като обещание, но за съжаление много хора така си мислили, че това е просто съвсем нормално. Да, това е нормално, докато кешфлоуто е положително. После не е. Нали, в случая, когато истерията, която настана, нали, аз беше забавно да гледам специално на Юво, мисля, че стигнахме до 10-12% отстъпка на вторичния пазар, но на Минто стигнаха до 30%, което означава, че не знам за мен, това са случайно преминаващи граждани, които са си мислили, че правят депозит, нали, за да продаде главница с 30% отстъпка. Окей, добре, края на света се размина за няколко месеца, най-вероятно пак ще дойде, нали? Но това е друга тема. Добре, ти ми каза нещо много хубаво и аз мисля, ще да позадълбая малко това в наблюдението и мониторинга на оригинаторите. Правите го редовно в момента. По принцип ме интересува кой го прави обаче. Много ми е важно две неща. Кой гледа на числата, които оригинаторите казват, нали? Особено колко често ги гледа, и т.е. кой човек от екипа с каква компетентност, нали? Защото аз специално не мога да гледам на оригинаторите отчетите по много причини. Най-малкото, защото те отразяват някакво състояние от преди много време, което най-вероятно в момента може да е коренно различно, но и да кажем, че мога да гледам 2-3 показателя, които са такива. Знам много добре, че един добър счетоводител може да докара отчета такъв, какъвто трябва да бъде, съвсем в рамките на закона, един одитор ще го завери и всичко е наред. Тоест, имате ли някакви други методи, с които вие наблюдавате, може да нямате, разбира се, за вътрешните, за MLG оригинаторите сигурно имате някакви такива, но мен ме е интересно, примерно, за, да кажем, два от оригинаторите, които много харесвам на Юго извън MLG, са Nordcard и iBankar. Не харесвам тези бизнес кредити на това по много проста причина. Аз знам много добре какво значи бизнес кредит и че колко по-лесно е да не върнеш бизнес кредит, отколкото за едно физическо лице да не си върне. Да, много по-лесно е за един бизнес да не върне кредит от 200 хиляди, отколкото за един човек да не върне кредит от 200 лева. Истината е тази. За мен поне. Та интересуваме как ги мониторвате. Ако имате ли такива изобщо по-различни... Знам, примерно, че Mintos прилагат някакви тактики от рода на това, как поеме кешфлоуто към това, някакви показатели, кой ги следи? Да, значи имаме дедикиран екип, който се занимава с това. Като бекграунда е банков кредитен отдел и от този сорт. Същевременно моят бекграунд също, не знам дали ти може би си запознал, аз също съм бивш аудитор, сертифициран от UK-ската асоциация на експерт-счетоводителите и аудиторите, така че също удрям по едно рамо за финалната оценка на всяка компания. Така че смятам, че от към ноу-хау финансово имаме сериозна компетенция в екипа. Нещата, които се гледат, те започват още много преди компанията изобщо да попадне на платформата. Качването на един нов оригинатор на Юво трае със сигурност повече време, отколкото на всяка друга платформа. И като казвам повече време, тук говорим за месеци от сорта на 3, 5, 6 месеца. Дори за някои сделки може да се наложи и повече време. Защо се налага това нещо? Първо, защото ние искаме да видим заверен отчет, който е публикуван някъде. На хвърчащи Excel, както се случва в много от случаите, не можем да вярваме, т.е. се налага да се изчака този технологичен момент. Също така искаме да наблюдаваме известно време портфейла на самия оригинатор. Искаме да видим това, което той ни изпрати като кохортен анализ, определени реколти, как се държат в течение на месеци, в зависимост от това дали им е кратък продукта, дали е някакъв по-дълъг. Това цялото нещо искаме да го видим в
течение на времето, нали? То продължава и след качването на самата платформа. На база на това, което видим в началото, нали, паралелно пък с този финансов due diligence върви юридически такъв. Как да сетнем нашите отношения с компаниите, така че да няма, или поне да е намалена до минимум възможността да не може да се съберат тези средства в някакъв неприятен сценарий. Затова и може да забележиш, че ние за момента поне от някакви такива екзотични юрисдикции компании нямаме, не защото не е имало търсене, напротив, всичките, които ги виждаш там, Кешвагон, Аколако и не знам си кой още, филипински, виетнамски, африкански и така нататък компании, всичките минаха през нашия процес. В един момент обаче, дали по финансовата или по юридическата част, ние не можахме да бъдем супер сигурни, че тази структура ще имплементираме. И за това нали, не се стигна до сделка с някои от тези компании. Така че този процес, нали, той тече месеци преди да се качат на платформата. След това, когато достигнем до идеята какво искаме да правим с тази компания, доколко сме готови, какъв риск да носим с нея, ние знаеш, че слагаме един skin in the game, който е така сравнително по-висок от това, което е на пазара. Той е минимум 30%. Но нали, това е видимата част за инвеститора. Освен нея обаче, ние в разбирателството и в договора на компанията им слагаме ограничения за това каква част от портфейла си, да кажем някоя компания има 20 милиона евро портфейл, ние в началото на своята операция с нея казваме, ти можеш да финансираш през Юво максимум примерно 20% от този портфейл и друга клауза, изобщо през P2P платформи, защото тя, нали, имаш го и този риск, тя да се оверлевериджа през много други платформи. Изобщо през P2P платформи еди колко си процент. Нали? Това са ковенанти, които ние ги слагаме в договора и съответно ги следим и на база на това нещо можем да им кажем и пичове, този път няма да може да ги качите тия кредити повече при нас. Нали? Това е, достигнахте капа, макар и това до някакъв начин на нас да ни спъва растежа. Нали, от друга страна, за сега смятам, че подходът е бил добър. Тоест, ние имаме много ковенанти от тази гледна точка, с които да ограничаваме компанията колко да бъде експозната към инвеститорите в Юво. Така че това нещо, за да може да се следи, нали, то изисква едни такива периодични проверки, които се правят на седмична, двуседмична, месечна база, в зависимост от това какъв е типа продукти, които тази компания предоставя. Освен самия перформанс на компанията, следим и перформанса на портфейла. Тоест, кредитите идват с един параметър при нас за очакване да влязат в buyback гаранция. Ние това го следим дали се случва. Ако не се случва, те отиват автоматично или в друг рисков клас, или имат предвидени санкции в договора, ако компанията нали, консистентно не ги спазва нещата, които реално репортва към нас и ние към инвеститорите. И имаме си механизми в договора да ги санкционираме. Нали, този мониторинг също той продължава практически на седмична база. Точно тук ми идва на ум да попитам нещо, което сега се сетих. А всъщност това не означава ли, че в момента би следвало да промените рисковия рейтинг на кредите на KFP поне? Да, това ще се случи. То не е променен, все още стои в хубави класове. Пък кредит, поред мен ще се цъфнали. В момента това е дори да не е факт, те са спряни от първичен пазар, така че те не могат да акумулират нови инвестиции. Ако нали, за бъдеще решим тази мярка да я премахнем, естествено това ще бъде с корекция на рейтинга. Ние го правим съответно за други оригинатори, които в миналото се е случило по някакви причини да видим, че кредитите не перформват по начин, по който трябва. За всеки следващ импорт това се коригира на ongoing basis. Не е имало причина просто до сега да се коментира с инвеститорите. В този ред на мисли, като ми каза какви мониторингови мерки взимате, интересно ми е как изглеждат нещата с ИБАНКАР. Все пак Испания е ужасно ударена от кризата.
в момента от епидемията, най-вероятно ще бъде ударена от криза, нали? Защото тази епидемия едва ли ще се размени без последствия, поне моето мнение е такова. Как се случват там нещата? Вярно, те са с обезпечени кредити, но плащат ли си хората? До байбек се стигат по-често? Имаш някаква представа или? Да, от последния ни така обмен на данни с iBankar, нещата са добре. Колекшъна върви, имат малко повишение на колекшъна върви на нива, които са били преди кризата, преди кризисни такива. Но пък има това не включва кредити, за които те са влязли в така наречената кредитна ваканция, която те, не знам дали са запознат с продукта им, но те в условията за кредита си, те дават възможност на клиента да се възползва еднократно, независимо кога, просто това има в оригиналния им договор много преди тази ситуация, да активира една такава едномесечна, ако не се лъжа, ваканция за плащане. Те виждат джъмп в това нещо, което трябва да видя дали го имам някъде по записките си, даже дали ще мога да ти го цитирам конкретно. Да, което в абсолютни бройки за последната седмица е било някъде около 50 такива, при положение, че обикновено, доколкото имаме информация, върви някъде около 10. Така че има увеличение на хора, които се възползват от тази кредитна ваканция в техния договор. Но тя, пак казвам, тя е като част от оригиналните условия на оригинатора, което пък му дава възможност той да не ги брои тези за забавени кредити. Затова и в останалата си част NPL-а, Non-Performing Loan Ratio-то за сега е добро. Естествено, ние си говорим с Алекс, както казах, всяка седмица. Той също ги чака да види тези, които са влязли в тази ваканция, като мине тя, как ще започнат да перформват. Изрично сме коментирали това, те дали ще влизат в execution по някакъв начин на ликвидация на обезпечение и така нататък. За сега на неговата позиция е ликвидността на компанията е добра и това не се налага и не искат да го правят, очевидно, за да не затормозяват клиентите. И така че за сега това е ситуацията там. Окей, естествено, нали, както всички бизнеси има забавяне на активността, но като притеснения, поне за сега нещата са окей. Супер. Този новия оригинатор Nordcard, аз също познавам го от групи лека им пръст, но най-вероятно там нещата са съвсем отскоро. В смисъл, там има ли някакви индикации какво се случва при техните кредити или все още? Имахме кол точно преди 2 часа с Даниелс от Nordcard. Така като цяло нещата са положителни. Каза, че през тази миналата седмица са имали чувствителен ръст на колекшъна спрямо предишните седмици. Същевременно те също, както повечето оригинатори, затегнаха доста цедката на отпуснатите кредити през този период и на тая база той не беше много щастлив, че не отпускат. Така че чудеше се при нали, по-високи от очакванията входящи средства, чудеше се дали да не разхлабва тази цедка. За сега решението е не. Нали, каза, че ще го гледат още няколко седмици, 2-3 поне, преди да вземат такова решение, но по-скоро новините, които получихме днес, са добри. Супер. Добре, това звучи хубаво. Лошото мина. Аз мисля да видим малко на планове за светлото бъдеще, нали? Като най-много ме интересува. Добре, окей. Да, интересуваме дали планирате някакви нови оригинатори, но това по-малко ме интересува. Повече ме интересува какво се случва с развитието на платформата. Гледах си записките от предната среща, която идвах, или 10 предложения за подобрения, които бях измислил тогава. Едно много ми липсва. Повечето са наред, хубави са, добре, чудесно, но много ми липсва едно. Значи, тотална липса на възможност да се анализирам портфейла. На практика не мога.
мога да извадя едни филтри, които даже сума нямат. Трябва да вкарвам в Excel, да въртя нещата и така нататък, което е кофти. Има ли, какви са плановете за развитие на платформата? И най-много като инвеститор ме интересуват плановете за анализ на портфейла, моя портфейл. Също и на портфейла на Юло би било хубаво да има някакви анализи. Там има някакви статистики, които са хубави, особено с тия новите месечни неща, които изпращат като данни. Те също са много хубави. Не знам, защо не ги сложат някъде на страницата статистик, за да може да се намират лесно. Аз си ги търся в мейла, разбира се, не е проблем, нали? Но това, което много ми липсва от платформата, изключвам, нали, някои дребни, чисто технологични неща, които аз с удоволствие преглъщам на фона на качествените кредити, но ми липсва възможност за какъвто и да било анализ и средства за следение на моето състояние, на моя портфейл като инвеститор. Какво мислите в тая област, най-вече изобщо за платформата? Откъде да започна? Първо там дали планираме нови оригинатори. Може би за близкия месец и половина-два ще видим, по-скоро не. Единствената сделка, така, която тя се готвеше от много време, беше с руските ни партньори от Quico, които показаха така добри резултати и преценихме, че риска е с всичките ковенанти, които обясних преди това, че риска е оправдан да се качат на платформата и сега да се държат добре. Отделно от това, да, по принцип имаме така доста голяма разработка за изцяло нов дашборд на инвеститорския профил. Готин с графики, движат се, мърдат се нагоре, доста по-съвременен, ако мога да го нарека. И визуално е готов. Бек-офис частта му предстои да се програмира в следващите. Реално ти си запознат, нали, то се води на спринтове, работим в подхода с нашите IT-та. Спринтовете обикновено са двуседмични, на които работим, така че до близките 3-4 спринта трябва да влезе и това вече за бек-офис програмиране, така че най-вероятно този нов дашборд ще бъде реалност някъде в летните месеци, ако всичко е наред. Надявам се да предоставя всичките нужди, защото ние събирахме доста обратна връзка от инвеститори, какво биха искали да видят, какво им липсва. Правихме някакви такива по-скоро временни съдушани, като разпращане на тази статистика, която ти каза, че следиш по мейли, нали, за да можем, докато успеем да го визуализираме това правилно, да влезе нали, да влезе все пак в полезрението на инвеститорите. Така че да, този дашборд трябва да е готов. Също така, причината пък някои от тези разработки, предвид, че ние ги събираме като обратна връзка от доста време, да влязат малко по-късно, е, че ние пък искахме да вложим, и това е реално втората половина на миналата година, основно мина в едни такива инфраструктурни подобрения на самата платформа, които те, за жалост, не са много видими за клиента, но са много важни за нас като бизнес, които дадат възможност да скалираме бизнеса достатъчно. И затова и нямаше чак толкова много нови разработки в втората половина реално на миналата година, които са client-facing, но пък сега през тази ще наваксаме с такива. За сметка на това, нали, апгрейднахме доста сериозно инфраструктурата на платформата с връзките с оригинаторите, обмяна на данни в реално време, също така сигурността на тези връзки, това, че практически в момента няма никаква възможност данните в платформата да се манипулират от която и да е страна, включително и от самите оригинатори. Всеки импорт на данни да минава през много конкретни, много специфични проверки, които заложихме. Това беше една така малко непопулярно решение от към клиентите да го вземем, да спрем client-facing разработките за известно време, но смятам, че ще е важно в бъдеще да ни даде възможност сега да добавим още повече функции на платформата. Определено е важно. Знам, че не се виждат тези неща, но понеже съм точно в този бранш, нали, знам много добре, че да напудриш нещо, което е на глинни крака, не е особено добра идея.
Сигурността е нещо, което е изключително важно. Даже аз не знам, защо не вземете да се лицензирате, да се сертифицирате по един 27001 стандарт, ЮВО, имам пред ето една идея от мен. Няма да ви е толкова трудно и наистина ще имате възможност да кажете, че начинът, по който работите с клиентските данни и клиентските активи отговарят на стандарти за сигурност. Те може и сега да отговарят, но тогава ще има независима страна, която да го потвърди. Хубаво, аз... Да. Отговаря, да, как споменал, ние имаме все пак on top, нали, нещо, което и никой от другите платформи поне не съм видял да има. Освен външни аудитори, имаме и вътрешни аудитори, нали, нещо, което не е практика много на пазара. Работим с Grant Thornton за това нещо, така че тези процеси, особено за AML и за протекция на данни са аудитирани многократно годишно. Така че от тази гледна точка не смятам, че трябва да има изобщо някакви притеснения. От гледна точка пък на различните сертификации, това е ongoing процес, просто той кое по-напред да се свърши. Значи, ако нещата са ви направени така, както ме казваш, нали, няма да имате никакъв проблем да вземете този сертификат 27001, той е абсолютно логичен, той е по-скоро, той обхваща всички security процеси, но с фокус върху IT в случая. При вас това е важно. Пък между другото, това за Grant Thornton не го знаем и е хубаво да го комуникирате. Изобщо имам сериозни забележки, че ми комуникирате хубави неща. Това не е добра идея. Не си чел, може да. Не, някъде го комуникирайте така, че примерно, аз например много откровено казвам се дразнах на една реклама, в която пише инвестирайте в Юно, с нас е сигурно. Дразнено. Докато ако пишете инвестирайте в Юно, нашите процеси са освен от външните аудитори, кои се анализирате от Grant Thornton, това хищно звучи лошо, нали? Особено на хората. В смисъл, първото действа добре на първосигналния инвеститор, който аз не съм убеден, че искате да е инвеститор при вас. И точно едни такива моменти, като сегашните, доказват как не е хубаво да имаш за инвеститори случайно преминаващи граждани. Най-голямото бягство е от Mintos, нали? Защото имат най-много инвеститори. Нали? Най-голяма част от тях са инвестирали на базата на това, че са гледали портфолио перформанса на някакъв блогър, който вече трети месец инвестира там и е страшно доволен. Нали, общо взето такива нещица се случват. При вас май този процент е по-малък. Добре, аз всичко, което исках да питам, питах и накрая искам да ти дам възможности да кажеш нещо на инвеститорите, каквото искаш. Ако искаш нещо. Желая да се справи с тяло, духо. Предвид, че тази ситуация, която се случва сега, най-вероятно е once in a lifetime. Надяваме се. На мен ми се случват втора такава. Нека разсъждават трезво върху всяка информация, която получават, съответно да правят решения на тази база. И защото смятам, че изводите, които всички ще извадим на база тази криза в момента, ще определят как нашия бранш ще се развива в следващите 5, кой знае, може и 10 години. Така че е хубав момент да се наблюдава, да се взимат трезви решения и на база на това нещо по-нататък да продължаваме да работим заедно до живот и здраве. Супер! Много ти благодаря, Иво, беше много полезно. Мисля, че е най-смисленото интервю, което съм имал напоследък. Супер, надявам се, че и другите ще го харесат. До нови срещи, надявам се на живо след някой друг месец. Разбира се. Добре, чао! Чао.